Слава на Господа, брати и сестри! Благодарим на Господа днес, че ще имаме възможност да споделим Словото Божие с вас. И радвам се, че това Слово, което ще проповядаме днес, ще допринесе до едно голямо извлечение на хора, които се занимават с изкривено Слово, изкривяват Божието Слово, може би несъзнателно, а може би поради незнание. Днес ще говорим на темата лъжеучение. Наистина знаем всички, че днес много от хората, хора, които са поставени, може би по-човешки или на приятелски начала, като пастири, лъжеапостоли има, хора, които проповядват нещо, което не отговаря на Божието Слово. Ние всички знаем, че много църкви са изпразнени вече. Много хора се учат на съвсем друго слово, което не е от Господа. И ние знаем, че това нещо ще се случи, защото Господ го пише в живото Слово днес. И аз искам да прочета това Слово, за да може това, което говорим, да бъде подкрепено от живото Слово на Господ. В 24 глава на Матея искам да прочета няколко стиха, и тези стихове са 11, 12 и 13 стихове от 24 глава на Матея. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Но който отстои до край, той ще бъде спасен. Амин. Днес наистина има толкова много лъжеапостоли, лъжепророци, лъжеучители, пастири, дякони, хора, които говорят неща, които не са верни, не отговарят на Божието Слово. Аз днес ще се постарая да обясня откъде идва това лъжеучение. Много добре знаем, Господ не дели хората на такива и на такива. Всичките езици, всичките нации са създадени от Господ. И като говоря това, някой да не си помисля, че аз деля хората на такива и на такива, защото аз самият съм турчин и съм бил преди доста години, съм изпълнявал мюсюлманска религия. Така че аз не деля хората на турци, цигани, българи. Но това, което би трябвало да ни интересува всички, че не трябва да се проповядва криво слово или изкривено слово или ерес. Откъде идват тези неща? Откъде идва изкривеното слово? Много от малцинството, предимно роми и турци, вече на днешно време се покаиват и приемат Господ Исус Христос, това, което е много хубаво и много е угодно пред Господа. И ние всички знаем, че повечето от хората, които са от ромски произход и от турски произход, са малко по-неграмотни хора. Някои нямат средства, не могат да си изучат децата, други умишлено не си пускат децата, и най-различни хора има. И знаем, че много от тези хора са неграмотнички.
Това също не е проблем да приемат Господа, да се покаиват, защото ние знаем, че Бог е дошъл заради по-неграмотнички хора, за хора, които са неуки, по-простички. Един вид с една дума, Бог е дошъл за болните хора. И слава да бъде на Господ за това нещо. Но от друга страна, и оттам идва пък и изкривеното Божие Слово. Какво имам предвид, като казвам, че оттам идва изкривеното Слово? Много от тези мастерства, които се покайват, преди това, когато са били в света, са били хора, които са отхвърлени от другите хора. Защото са по-простички, по-неграмотни и са отхвърлени. И когато се покаят тези хора, които доста години са били отхвърлени, влизат в един друг свят. Влизат в църквите, където има любов. Където има истинска любов, Божия любов. И тези хора получават любов, виждат любов. Хората им говорят с любов. Един вид за първи път виждат нещо, което е истинско. Това нещо аз го знам от себе си. Лично съм го изпитал на гърба си. И знам какво нещо да ти показват любов. Истинска любов. Така че човек издобива едно самочувствие, че той е човек равноправен с всички други. Че той е истински човек, че той има и добри качества. И като че ли някакси човек издобива някакво самочувствие. Но това самочувствие един път е добро, втори път от друга страна е малко зле. Защо казвам, че е зле? Защото почваме да учим Божието Слово и на нас не се казва, че от нас може да произлезе примерно добър апостол, от нас може да произлезе добър проповедник, пастир или дякон или много добър хвалител може да бъде. И ние добри работници в Божията нива. Това е много добро. На практика обаче какво се получава? Хора по на 1-2 години вярващи, понеже преди това нищо не се знае. Никой не ги оценява като нормален човек. Тези хора след 1-2 години вече почват да учат Божието Слово и лека по лека почват да издобиват знание върху Божието Слово. Но вместо те да продължават да се обучават и да опознаят добре Божието Слово, да разбират кой е Исус Христос, да разбират характера на Исус Христос от Божието Слово, те на втората година вече почват да искат някакви служения при Господа и техните служения, предимно служенията на малцинствата, забележете вече, това са апостоли, пророци, пастири и на последно място хвалители. Аз мога да ви кажа, че при малцинствата може би 70% са апостоли, пророци, учители, пастири и 30% миряни. Защо става така? Защото много от хората мислят вече, че са научили много.
Защото те преди това не са знаели нищо. И сега вече, ако са научили нещо, някои елементарни неща, те си мислят, че знаят много. И си мислят, че могат да почват да получават другите хора. И на практика какво се явява? Слепец почва да води слепец. Божието слово казва, че двамата ще паднат в ямата. Защо? Защото слепец не може да води слепец. Ето откъде идва кривото учение. Хора, които не знаят Божието слово, почват да получават другите хора. Това го правят поради незнание. И затова и във Божието слово Бог казва, много от моите хора ще умрат или умират поради незнание. Други, които са поставени пак като апостоли или са поставени като пастири, хора, които идват за някакви заплати или заради пари. Те си мислят, че като се поставят като пастири ще получават заплата, голяма заплата и няма да работят. И поради тази причина искат да стават пастири или апостоли някакви. Други, трети вид хора искат да бъдат пастири, учители, апостоли, пророци, за да си извиват комплексите. Защото преди това никой не ги уважава. Никой не ги е зачитал за човек. Всеки ги е гонил, псувал. И сега, понеже вече има уважение от другите хора, от братята и сестрите, и му е показана любов, този човек вече има едно такова голямо самочувствие, като някакъв, и най-вече забележите във фейсбуците и където да погледнете, пише апостол Иван Първан, апостол еди кой си, пророк еди кой си, пастир еди кой си, дякон еди кой си. Като че ли хората не могат да осъзнаят, че това е много голяма отговорност да бъдеш човек, който служи на Господа, и то предимно хората, които се казват, че са апостоли, други се казват, че са пророци. Някои хора имат такава дарба, пророческа дарба. Но трябва да разберем, че имаше 12 апостоли. Други апостоли няма. Има пророчески дарби. Да пророкуват. Това е добро. Но пророци на времето имаше, понеже Бог говореше само на пророка. И пророка тогава говореше на всички други. Днес ние нямаме нужда от пророк, защото Бог живее във всяко едно сърце. Във всеки един човек. И Бог ще му говори. Нямаме нужда от пророк. Но нямам нищо пророците, хората, които имат дарба, пророчество. За определени неща Бог може да каже чрез тях на църквата за насърчение или за изобличение. Не отхвърлям дарбите на Святия Дух, да ни остане някой с такова убеждение, с такова разбиране. Не. Не отхвърлям тези апостолски служения, където има определени хора, които имат дарбата
да основават църкви. Но повярвайте ми, това е едно служение, откъдето идва от Господ. Това са дарбите, които Бог ги дава. Не дейте сами да се простоявате такива неща, за които вие не сте определени за такава работа. Първо, това е много отговорно пред Господа. След това е много страшно, защото ние се поставяме на мястото, където ние не разбираме това служение. Искаме да служим на Господа с нещо, което самите ние не разбираме. И след това ние изкривяваме и много хора, които се опитваме да ги обучаваме в нещото, което самите ние не разбираме. Не сме наясно с тези неща. Затова искам да кажа на тези брати и сестри, нека да разбират своето служение, своята си дарба от Господа, да разбират и да бъдат напълно убедени и тогава да почват да служат на Господа. Божието Слово казва, че новоповярвали хора не могат да се поставят в такива служения. Поне 3 години един човек трябва да бъде човек, който постоянно трябва да се обучава, да се учи, да не бъде много във вярата, за да може да не се възгордее. Както много от нас, от турци, от роми хора, от тези малцинства, още на първата година се опитват да бъдат в такива служения, като апостоли, пророци, пастири, предимно пастири. Скъпи брати и сестри, може би ще има хора, които ще се опитат да ми кажат, че това, което говоря, не е вярно, но аз говоря самата истина и искам тези, които имат такива служения, нека да внимават. Нека да внимават да разбират наистина това служение е Негово ли. И тогава да почнат да служат на Господа. А ако не, нека да се откажат. Защото един човек, който не знае, няма знание, той не може да получава други. Преди малко казах, слепеца не може да води. Оттам идват всичките тези ереси. Това криво учение. Аз не искам да обиждам никого и не съда никого. Но мисля, че чрез тази проповед, чрез това наше общение, аз мисля, че много хора трябва да бъдат изобличени и да помислят сериозно върху този въпрос, защото това касае и техния личен живот, вечния им живот и живота на много други християни, които са в техните църкви, които тези пастири в кавички или апостоли обучават хората. Аз съм забелязал много хора, християни, които казват, че са пастири и в същото време не знаят какво е прелюбодеяние и какво е блудство. Много пастири съм виждал, които са им задавали въпросите Святия Дух дали е личност и те казват, че Святия Дух не може да бъде личност. Много хора не могат да разбират и не знаят Бог Отец, Бог Исус Христос, Бог Святия Дух. Има много такива елементарни неща, които хората не знаят. И това незнание идва поради тяхната неграмотност, първо. Второ, поради това, че много бързо искат да влязат в служение и то в такива служения. Много от тях са хора, които имат едно такова самочувствие, че много знаят Божието Слово. И даже съм виждал много сестри, които
се опитват да получават, даже няма да кажа пренасилено, да ни прозвучи, някои от сестрите даже се опитват да получават и пастири, хора, които са дългогодишни пастири, които тяхното служение е това. Това нещо идва от тяхното самочувствие, без да се осъзнават, че те не знаят нищо, или ако знаят нещо много елементарно или много малко. Ние всичките човеци, колкото да учим Божието Слово, никога няма да разберем всичко. Но хората, които са поставени от Господ, хората, които са помазани от Господ, и хората, които са имат дарбата да проповядват Божието Слово или да основават църкви, то и явно се личи от тяхната работа, от тяхното служение. Ние всички на днешно време забелязваме, че има едно модерно християнство. Това няма да се прави, това ще се прави, това няма да се прави, това ще се прави. Много от пастирите днеска разрешават да се играе и кючеци в църквите. Много от пастирите хвалението искат с такова хваление да хвалят Господа с кючеци, с такива мелодии, с такова хваление, и много светска музика влиза в църквите. Нямам против, аз не правя такива разделения между мелодите, дали ще бъде циганска песен на цигански език, дали ще бъде турско хваление на турски език, дали ще бъде на английски език. Това е без значение. Но повярвайте ми, че между тези хваления има хваление, което не е от Господа и не е за Господа. Това е хваление от Сатана, и когато ние не разбираме това, не осъзнаваме това, мислим, че хвалим Господа, а в същото време хвалим Сатана. Много от хората мислят, че говорят правилно Божие Слово, изкривяват Божието Слово и учат хората на ерес. Много от хората го правят това поради незнание. Много от хората това го правят поради гордостта си. Не се осъзнават какво вършат. И затова има много църкви празни, особено в България. Има други църкви, където се проповядва ерес. Това са много църкви в България. И в други държави има, аз съм бил в много държави, европейски, където също има, но там е минимума. Там е много малко. В България се проповядва много изкривено Божие Слово. Много лъжи учения. Всичкото това нещо се дължи на хората, които искат да служат на Господа с нещото, което не им е дадено на тях. И аз се обръщам към всички брати и сестри, които са на такива служения. Апостоли, пастири, учители, пророци, хвалители. Обърнете се към Господ. Викайте към Господ. Молете се. Разберете първо Божията воля за вас, за вашето служение. Не дайте тръгва да правите нещо, което не знаете. Не го правете. Ако хората ви похвалят,
няма да се спасите. Ако през хората се изявявате като много добри християни, а не сте, тези хора няма да ви съдят. Ще ви съди Господ Исус Христос. Бъдете праведни пред Господа. Бъдете такива, каквито сте. Разберете вашето служение през Господа. И това, което Господ ви е дал, като дарба, като служение, да работите в Божията нива, това правете. Това е добро и за вас, и за вашите брати и сестри, които са покрай вас. Не дейте тръгва да правите това, което не е за вас. Дано с това днес, което говорим, много мои брати и сестри, които са в това положение, дано да се оправят. Вярвам, че Бог, ако вие извикате към Господ, аз вярвам, че Бог ще ви даде правилния път и служението, което ви е дал Господ, вие ще го разберете. Тогава и вие ще бъдете добре, и вашите семейства ще бъдат добре, и хората, които са покрай вас, ще бъдат много добре. Скъпи брати и сестри, искам да благодаря на Господ, че днес имаме възможност и благоприятното време да проповядваме Словото Божие спокойно. И нека всички тези, които проповядваме, нека да заемат това място, където Бог е поставил, и ще помоля всички други пастири, които са помазани, брати и сестри, които са помазани от Господа, нека и те да говорят върху тези лъжеучения, за да може да помогнем на нашите брати и сестри, които наистина изкривяват Божието Слово. Това е страшно за всички нас. Ще помоля всички други пастири да се заемат с тази работа, с този голям проблем в България, да се молят за такива хора, да направите проповеди, обяснение за тези неща, за да може хората да се получават и тези, които не са за тази работа, да я оставят, да оставят това служение и да се захванат с тяхното служение, което е им дадено от Господа. Аз мисля, че никой няма да се обиди. По-добре е, вместо да се обидим, да приемем изобличение и поправление, отколкото да се сърдим и да не приемаме. И ако човек, който не приема изобличение, вие знаете какъв е, и най-вече, ако не служим правилно, на Господа и по волята на Господа, няма да се спасим и ще попречим и на другите да се спасят. Така че, моля ви, нека съвсем сериозно да се отнесем върху този голям проблем в България. Благодаря ви. Искам само една кратка молитва да направя и да благодарим на Господа. Господи, благодаря ти за днес, за това, че ни даваш възможност да споделяме Твоето Слово, Господи. Моля те това Слово, което днес проповядвахме, нека да остане дълбоко в сърцата на моите брати и сестри и нека това да бъде за изобличение и за поправление, Татко. Моля те да благословиш всеки един мой брат и сестра, тези, Боже Господи, които наистина не са разбрали още своето си служение пред Тебе, Боже. Моля те, благослови тях, благослови техните семейства, управи ни, Боже Господи, Татко, и нека винаги Ти да ни бъдеш контрол на нашите мисли, да бъдеш контрол на езика ни, Боже Господи, и на делата. Боже, благодарим Ти и Те молим винаги да бъдеш с нас. В името на Исус. Амин. Бъдете благословени, скъпи мои брати и сестри. До нови срещи.